Здравейте, уважаеми зрители! Вие сте с социална мрежа, аз съм Милена Янинска. Миналата година Google разкри, че един от неговите квантови компютри е решил за секунди задача, която би отнела на най-мощния суперкомпютър в света 47 години. Ето защо и очакванията към възможностите на новите технологии са свързани с огромен скок в разработването на лекарства, финансово моделиране и изкуствения интелект, разбира се. Но на преден план излиза и темата със сигурността на данните и средствата ни. Останете с нас! Заплахата от киберзима, мощта на квантовите компютри и опасността от пробив на финансовите и комуникационните системи не е мираж, говорят киберекспертите. Актьорът, който искаше да стане нинджа, Леонид Йовчев, демонстрира спортни умения в рубриката «Предизвиквам те» с Деси Жаблянова. Квантови компютри, светкавични достижения на науката, киберзима, къде е България в бъдещето, отредено на технологиите, говорим с експерта по киберсигурност Спас Иванов. Добър ден! Добър ден! Само преди 4 години ваши колеги, експерти и инженери предсказваха, не 4 години, 4 десетилетия, извинявам се, по-дълъг е периода, предсказваха появата на квантовите компютри, които удрят в Земята стандартните, дори суперкомпютрите и предвещават скок, както в технологиите, така и в науката. Обикновените хора се смеехме на подобно бъдеще, а то вече е тук. Да, абсолютно. Вече е тук. Квантовите компютри все още са, нали, държа да кажа на уважаемите зрители, че това не е нещо, което скоро ще го видят в дома си. Квантовите компютри работят при изключително специфични условия, при температура близко до абсолютната нула. Само изключително големи компании и правителства на този етап могат да си позволят да инвестират в такива технологии. Но също така е факт, че ако бъдат впрегнати за определени цели, които не съвпадат, да речем, с целите на обществото, от гледна точка на сигурност, просперитет, дългосрочно добруване, да речем, в дадени сектори, могат да бъдат изключително опасно оръжие. В крайна сметка, самия факт, че има държави, като Китай, например, Русия и така нататък, които също могат да които в момента сме, така или иначе имаме противопоставяне с тях. Аз не казвам, че са врагове или не, просто имам противопоставяне. Ако те разполагат с подобна технология, решат да използват срещу нас, нищо не може да ги спре в момента. Още тогава малко яснота. Каква е разликата между квантовите и компютрите, които ние познаваме и с които сме боравили до момента? Квантовите компютри на практика работят буквално с помощта на квантовата физика, с едни елементарни частици, наречени кюбити, които имат, как да го обясня на широката публика, да речем, че те не стават за неща, за които хората масово използват компютрите. Например, гледане на видео, или обработка на файлове, текстове и така нататък. Те просто не са годни за такова нещо. Квантовите компютри, поради скоростта, с която работят и спецификата, с която работят, и алгоритми, с които работят обаче, са изключително добри в решаването на математически проблеми. Там, където обикновените компютри им отнема страшно много време и страшно много операции да свършат математически задачи. Една от тези математически задачи, които най-често затруднява обикновените компютри, е така наречената криптография. Тя е в момента на криптография мога да бъде спокойно преодоляна, стига да имате достатъчно време и изчислителна мощ, която да ви позволи да изчислите всички възможни флуктуации или пък комбинации от ключове, които биха могли да бъдат използвани. Това отнема няколко десетилетия, няколко хилядолетия, включително и милиарди години може да отнеме с сегашните компютри. Да. Но с квантовите компютри, особено с тяхното напредване, колкото повече кюбити имат на разположение, толкова по-бързо може да бъде преодоляна най-сложната криптография. И на практика това, което говорихте в анонса на предаването, не е толкова далечно бъдеще, има шанс 1 на 7 в момента, изчисляват експертите, 2027 година квантовите компютри да счупят всякаква криптография, която имаме в момента. 1 към 7. 2031 шанс е 1 към 2. Какво означава това? Това означава, че ако в момента вие сте една държава или, да речем, група от хакери или пък друга група, която преследва конкретни интереси, не съвпадащи, както казах, с тези на обществото, единственото, което трябва да направите, е да почнете да събирате данни. Те са криптирани в момента, вие в момента тези данни не можете да ги ползвате по една или друга причина. Да. Обаче тези данни са важни. В тях може да има, да речем, важна икономическа информация, военна технология, друг тип технология, чувствителни лични данни, медицински записи, всичко, каквото може да си представите. Да. Тези данни, както казах, в момента са абсолютно непотребни, защото вие не можете да ги декриптирате. Дадем тези данни само след година или две, както казах, 2027 година, шанс 1 към 7. Представете си, само след 2 години имате на разположение квантов компютър, който с алгоритъм, така наречен алгоритъм на Шор, се казва, между другото, този алгоритъм, може да счупи всякакъв криптография асиметрична, която се ползва в момента.
тогава тези данни ще попаднат в ръцете на неприятелски правителства, да речем, групировки, терористични групировки, хакерски групировки или който там е решил да инвестира в такова нещо. Може да бъдат използвани за всичко, какво се сетите. Ето от... защо и темата... Да, кажете, от какво... От киберизнудване, примерно най-елементарното нещо. В момента имате един закон за защита на личните данни в Европейския съюз, наречен GDPR. Например, който казва, че ако претърпите инцидент с лични данни, макар те да бъдат чувствителни, ако те са криптирани с определена технология, няма проблем. Защото когато е писан регламента, хората не са осъзнавали този проблем. Да, ама сега в момента това би могло да бъде проблем, защото ако изтъкат медицински записи, да речем, на всички хора с специфично заболяване, или специфична социална група, или специфични болници, тези могат да бъдат съответно по-късно декриптирани, се използва за изключително ефективен фишинг, за изнудване, за кибертероризъм, за каквото се сетите. Тоест хора с извратено съзнание, които биха могли да вкарат в употреба тези данни, не липсват за наше щастие или съжаление. По-скоро за съжаление. Така че колкото и много хора казват, що ни занимават сега в момента, като квантовите от компютри са поне на 5-10 години далеч. Те са на 5-10 години далеч, но когато се появат, ако вие нямате готова рецепта, какво правим тогава? Какво значи готова рецепта в нашия случай? Как можем да се подготвим? Ами, вариантите са няколко. Трябва да имаме най-напред универсално разпознати алгоритми за криптиране, което да бъде защитено евентуално от квантовите компютри. Така че те да не могат лесно да бъдат използвани за криптиране на информация, защото това ще постави в един момент всичко, каквото вие имате. Ние като общество, ние, аз, вие, няма значение. Имате доверие под съмнение. Финансовите транзакции, телефонната комуникация, цифровата комуникация като цяло, ако криптиращите алгоритми биха могли да бъдат лесно разбити. А лесно ли е да се създаде такава защита? За съжаление, не. И е свързано обикновено с огромна инвестиция, тъй като в момента всички системи са пригодени да работят по начина, по който работите в момента. Да. Тоест, един нов играч на пазара, тях би ги затруднил драматично, да не говоря, че те нямат повечето от тях и технологичната възможност да еволюират толкова бързо. Затова обикновено се започва доста по-далече, като се прави най-напред, се полага основата, т.е. комуникационната мрежа, която трябва да бъде достатъчно добре защитена между устройствата, между крайните точки, които всъщност ще съдържат информацията, преносната среда да бъде изградена, да го кажем по друг начин, за да може тази преносна среда да бъде защитена евентуално от външна намеса, включително с помощта на технологии, използвани в квантовите компютри. Когато казвате, че с данните може да бъде злоупотребено на много нива, значи ли това, че в едно евентуално бъдеще могат да бъдат източени и банковите ни сметки? Всичко, каквото може да докара пари или съответно може политическо влияние. Може ли да бъде блокирана системата на цяла една държава? Може, може. Не случайно Европейския съюз създаде тази квантум инициатива, така наречена, която има за цел и има осигурено финансиране. До сега мисля, че 90 милиона евро, което ще нарасне значително, да се изградат точно тези опорни мрежи, които ще позволят на европейците, защото в Европа вече се говори за дигитална деглобализация, а не обратното. Европа в един момент осъзна, че не иска да бъде зависим от американски технологии, от неща произведени в Китай, Тайван, Япония или където е било другаде. Европа осъзна, че трябва да разчита единствено и само на себе си, ако иска да съществува в дълго време. По тази причина в момента започва да се говори в Европа с европейски пари да бъдат финансирани изграждането на мрежи и устройства, забележете, с които ние, европейците, да си гарантираме сигурния пренос на данни, така че да не бъдат подслушвани в един момент от партньорски и не толкова партньорски организации. Започваме ли да говорим за граници в интернет? Започваме, да, със сигурност. Започваме, защото в крайна сметка се оказа, че всяка една от тези световни сили в технологиите имам предвид, в крайна сметка гледа предимно основно своя интерес. Тези сили в момента е ясно кои са САЩ и Китай. Няма какво да го заобикаляме въпроса. Истината е, че в Европа повече от половината патенти, свързани с дигитализация, изобщо с високи технологии, се правят в Европа. Да. Тоест европейските учени ги измислят, да, но американци и китайци ги монетаризират. Тоест превръщат ги в крайен продукт. Защото Европа е бавна, тя е мудна, има много регулации. Значи нататък, не са спекулации версиите, че Европа вече борави с квантови технологии. Всъщност това е факт. Проблемът е, че тя продава този труд. Продава, да. В общи линии патентова, измисля и някой друг го превръща в пари. България къде е в тази картина? Ами България, като всички останали държави в Европейския съюз, всъщност е част от, да речем, този анонс, който се направи преди време, че ще участва в изграждането на такава сигурна среда.
за пренос на данни. Да, като част от Европа. Като част от Европа. Дори за мисля, че има някакво получено финансиране в рамките на 10 милиона евро, нещо такова, което трябваше да бъде допълнено от нашия бюджет. За съжаление, политическата обстановка и всичко останало, да не влизаме изобщо на тази тема, не предполага държавния бюджет да задели пари за тези неща в момента, или поне никой не му стигнало до задачите в дневния ред. А мит ли е, че в скоро време, в близките години, в София ще бъде изградена квантова мрежа? Да, ще бъде. Мисля, има такива планове, така. Има такъв център включително изград. Мисля, вече работеш в София, но той, за да види бял свят, за да види, за да се види ползата от него в бъдеще, в крайна сметка някой от политическата система трябва да си размърда. Нали, съответно графика, да намести в този график важните за нещата, за страната неща, да осигури необходимото финансиране и да започне изграждането на тези мрежи. Защото ние рискуваме в един момент, ако няма достатъчно сигурна преносна среда, нека да кажа какво може да се случи. Ако Европа в един момент или има някакъв голямо откритие, свързано с квантовите компютри, да, близките на 2-3 години, никой не знае какво може да се случи. Всичко в теорията на преди 3 години опитайте някой за изкуствен интелект, никой няма ще ви каже нищо. Същия начин може след 3 години да имаме огромен пробив, който да казва точно обратното. Нали, в квантовите компютри тези неща, които ги се чакат след 10-15 години, дойдат след 3. Та, рискуваме, ако нямаме достатъчно сигурна преносна среда, ние да останем извън европейските комуникационни системи, тъй като ние няма да имаме доверие. Има ли връзка? Да. А това има ли връзка с приемане на еврото? Не, няма никаква връзка. Абсолютно нищо общо няма двете. Не сме в по-уязвима позиция, ако не сме изградили въпросните защити. Няма двата ангажимента са абсолютно самостоятелни и не кореспондират помежду си по никакъв начин. Те върват в две съвсем различни направления, дори различни групи в Европейската комисия като цяло ги управляват, така че и при нас няма такъв казус. Но това, което се опитах да обясня, че всъщност в тези първи стъпки, в които ще бъдат реализирани, е за да може европейската критична инфраструктура на всичките държави членки да бъде свързана в случай на екстремно време, в случай на наводнение, в случай на пожари, в случай на земетресение, в случай на голяма кибератака и така нататък, ще може да бъде обменена информацията сигурно и бързо. Точно затова ни трябва тези преносни мрежи, които в България в момента бави. Какво означава киберзима? Киберзима означава, ако криптографията, която познаваме в момента, да го кажем по този начин, отпадне благодарение на квантовите компютри, ние на практика няма комуникация в цялата преносна мрежа в интернет, която да може да бъде, на която може да се вярва. Тоест, нищо каквото получавате, нищо каквото изпращате, не гарантира, че ще бъде прието по начина, по който сте го изпратили, или пък че вие ще го получите по начина, по който на вас ви изпратил. Иначе казано, всичко в един момент се превърне в една голяма лъжа или голямо съмнение. Т.е. никой няма да иска да използва тези системи. Докато чакаме глобалната мрежа да бъде защитена, имаме ли какво ние да правим на така локално, ежедневно ниво? Ежедневно, да, на ежедневно. Не се слава Богу, на ежедневно ниво не, защото тези алгоритми, първо, както казах, първо трябва да предизвикат широк консенсус между всички специалисти и всички национални стандарти. Защото, в крайна сметка, Европа не е отделен остров. Европа комуникира с останалата част на света. Тоест, тези алгоритми трябва да бъдат съвместими с тези в Америка, с тези в Австралия, с тези в Канада, с тези в Африка включително, пак ако щете и в Русия, с Китай. Но тези алгоритми, пак казвам, първо трябва да предизвикат глобален консенсус, т.е. да се изградят стандарти, чак след това да започнат да се произвеждат някакви крайни решения. Още не сме стигнали до етапа, в който да произведем стандарти. Имаме предложения за такива, мисля, че бяха 7 на брой, все още нямаме обаче финалната му версия. От крайните потребители, поне за това, слава Богу, не се очаква нищо. И така трябва да остане. И за финал на нашия разговор, ако предположим, че квантовите компютри превъзхождат в пъти дори суперкомпютрите, т.е. това е едно ново и непознато ниво на интелект, как можем да бъдем сигурни, че ще успеем да ги изпреварим с защитата на нашите данни и че те няма също толкова виртуозно да могат да прескочат всяка една бариера? Истината е, че в момента ние като граждани, ако ме питате дали имаме някакви механизми, в които да сме сигурни, че това се случва, не, нямаме такива механизми. Единственият вариант е това, което е започнато като световна инициатива да се изгради стандарт, така наречения post-quantum encryption, т.е. буквално означава криптиране след като се появили квантовите компютри и предположим, че те са широко достъпни, ако ние се разберем помежду си като едно глобално село, нали, каквото се говориш преди време, че ще използваме тези и тези стандарти, всички се обединим върху тях и ги използваме масово, тогава
можем да бъдем спокойни и сигурни. В противен случай, нищо не ви гарантира от тук насетне, ако еволюцията на квантовите компютри продължава същата скорост, нищо не гарантира вашето privacy. Много ви благодаря за интересната тема. Отново ще говорим. А вие, уважаеми зрители, останете с нас и след рекламите, ако искате да видите как Леонид Йовчев прави лицеви опори. Обществен враг. Това е най-новият премиерен спектакъл в Малък градски театър зад канала. В една от главните роли влиза Леонид Йовчев, който днес е гост в рубриката «Предизвиквам те» на Деси Жаблянова. С него тя ще говори за посланията, живота и борбата на един човек и ще проверим. Може ли да прави лицеви опори? Хващаме те в период на репетиции. Обществен враг. Очакваме премиерата с нетърпение. Какъв е твой герой тук? Моя герой е брат на главния герой, общински съветник, съдия в града, който се случва събитието и общо взето антагонист в пиеста. Какво е да сложиш личният интерес пред този на обществото? И твоя брат в случая лесно ли се съгласява? Разбира се, че не. Това е една от темите на представлението. Политически къде пиесата няма как, свързани с процеси, които са важни в обществото и са свързани с, да, избора кога истината, може би, трябва да наруши някакъв социален баланс, да предизвика трудности в едно общество, трудни решения, които за някои хора са по-лесни, за други са по-трудни, в зависимост от тяхната социална роля. В случая за мен никак не са лесни тези решения и отново стигаме до въпроса за трудността на управлението. Какво е това, да, как темата за властта. Че е сложен процес, че има много компоненти, че проблеми, които са социални, обикновено се разглеждат като лесно решими, не винаги са така лесно разрешими, особено по дългосрочен план. Като че ли в днешно време младите хора избягват да бъдат много заангажирани с това, което се случва в обществото, в политиката, под някаква форма, уморени, изтощени от всичко, което виждат. Ти от кои хора си? Напълно ги разбирам. Искам да кажа, може би да не влизаме в този разговор, но има си достатъчно хора, които са писали, и то не от вчера, цитирайки един от авторите Ги Дебор, Общество на спектакъла. Хората се уморяват, естествено, от репрезентативност, която може да се появи много често и в медиите. Вие сте по-наясно с този проблем. И в самата власт, която кара хората нормално да стоят на страна. Не мисля, че е лошо, хубаво или че трябва да бъде класифициран по този начин. Има си определени процеси, които са свързани с други процеси в обществото и те трябва да се разберат. Когато започваш един спектакъл, приемаш една роля, важно ли е за теб какъв ще е героя или всеки един образ за теб е предизвикателство? Естествено, че е важен какъв е героя. Говоря за мен като човек. От друга страна, като актьор, ако мога въобще да се делят нещата, аз съм длъжен в подредбата на спектакъла и съответно желанията и разбиранията на режисьора, режисьорката, да се постарая да вляза в логиката на моя персонаж, да, ако не да го подкрепям като човек, то поне да имам достатъчно аргументи в подкрепа на неговата теза, така че да излезе, да се сблъскат теми, проблеми в представлението. Кои режисьори са по-сложни за работа и така по-предпочитани, по-експресивните, по-тихите? Не бих делял хората на експресивни и тихи. Има си моменти всякакви. Режисьорите са хора, колкото и да е странно това. И пиесите са различни. Също и контекста на времето, в което се правят пиесите, също е различен. Така че един текст с един и същи режисьор, дори с един и същи актьори, в процеса на изминаващото време може да е съвсем различна постановка, което, разбира се, прави интересно всяко представление. Но
Ето сега сме в период на репетиции преди премиера. Това непрекъснато въртене, обличане на костюми, правейки, но и също вие не го ли играете един вид вече този спектакъл пред публика? Така е, със сигурност, но това си е част от нашето задължение, искам да кажа, като актьори, ако правилно съм разбрал въпроса, професионална специфика. Просто си участваме в този спектакъл, но той е в театъра и е на сигурно място. Когато спектакъла се пренесе места, които не бива да се пренася, обществото започва да се конструира по различен начин. Може би тук е сигурното място за такива спектакли. Когато излезеш от театъра, оставаш ли актьора вътре в сградата, ти вече да си отвън? Друг човек ли си тогава? Чувал съм за такива актьори, които гонят от себе си ролите или ги привикват. Не мисля, че е толкова голямо делението между актьорите и хората. Естествено, че си има специфика на работата, но не е някаква тайна, мистерия. И мистификацията на актьорската професия, въобще работата на актьора, понякога пречи на разбирането за това каква точно работа вършим, каква стойност има между другото в обществото и каква е нашата социална роля. Кога се чувстваш удовлетворен от една роля? Определено се чувствам удовлетворен, когато ръководителя на процеса, именно режисьор или режисьорката, е доволна от моята работа и смята, че това е посоката, в която трябва да работим. Аз съм постигнал това, което си искали, или в повечето случаи повече, или нещо по-различно. Но са доволни. Искам да кажа, че не се чувства липса. Винаги, разбира се, може по-добре. Това, без това няма как да се мине. Но практически работата е процес и тя продължава с представленията. Не е като в киното, в което прекъсваме, спираме дубъла и там се избират най-добрите кадри, най-добрите дубли, за да се направи филма. Тук с всяко представление няма как и работата не се промени и самото осъзнаване на темите вътре в представлението, нашата роля, отговорност към цялото. За сигурно се променят нещата и надявам се за добро. Може ли някой шум по време на спектакъл, някой коментар от публиката да те разсее? Принципно за професионални актьори би трябвало това да не е проблем. Да се надявам, да съм достатъчно професионален, да не се разсеявам. Но хора сме, случва се, не е лошо, защото това си е част от спектакъла, така или иначе. Спектакъл от момента на започването не може да бъде прекъснат, каквото и да се случи. Къде ти е по-комфортно? На сцената в театъра или пред камерата? Въобще сравними ли са тези? Или в живота ще очаквах. Или в живота, добре, в живота, добавяме. Със сигурност в театъра ми е уютно много. Пред камера е съвсем различно, но пак е много приятно. Непрекъснато пътуване, различни постановки из цяла България. Този живот на път не е ли малко като на някакъв странстващ човек? Да, странстващите хора. Да, може и така да бъде погледнато. Никога не съм го разглеждал по този начин. Професионалните ми задължения изискват от мен определени жертви. Или да кажем отношение към работата. И аз съм дължен, ако искам да спазвам професионалния етикет, да откликвам на съответните нужди на представленията. Тоест да се появявам в други градове и да изигравам тежки роли, след което да се качвам отново уморен в автобуса и да чакам следващия спектакъл. Но сериозно говорейки, да, нормална работа. Има ли роли, герои, които си изиграл и не искаш да ги повтаряш никога повече? Да не са ти харесали, да са те подразнили? Не, не мисля, че има такива роли. Въпрос на работа и на, нека го кажем, удоволствие от самата работа, буквално. Тоест, ако човек има достатъчно желание да се потруди, не мисля, че има непостижими неща и не мисля, че може да намразиш работата. Не мисля, че има такъв вариант въобще. Това ли е професията, която искаше, когато беше малък? Да. Винаги ли си знаел, че я носиш? Или съм се убедил, но практически да. Как трябва човек да намери тези качества, тези черти? Усеща ли се по някакъв начин? Търсил ли си сцената като малък? Не. Не съм от актьорите, които театъра ги е намерил, но със сигурност не съм имал предвид от раждането си, че ще стана актьор. Просто така, имало е случай да попадна в театрална студия, между другото, за което съм благодарен наистина. Отново, ред обстоятелства, които са ми помогнали на мен да стигна до тук, в момента, в който сега се намираме. Така че има множество условия, които
професионално могат да направят един човек актьор. Труд, късмет, какво е необходимо, за да вървиш напред и да станеш доказал се актьор сред другите големи имена? Желание, със сигурност. Това ли е в основата? Желание. Не мисля, че има друго нещо. Има много други неща, но мисля, че основното и главното е желание. Какво искаш да усетиш като атмосфера, когато приключи спектакъл «Обществен враг»? Какво искаш да видиш в очите на хората? Както за всяко друго представление, това, че за някакво време са били извън обикновения, ако мога така още да се изразявам, но извън нормалния живот, който си тече линеарно някак, защото в театъра и времето тече по друг начин. Усещали сте, ако постановката ви е била интересна, интензивна по някакъв начин, че времето протича много по-сгъстено, т.е. минава като че ли за един миг. И други постановки, които не минават толкова леко, но въпреки това няма никакво значение. Отделянето от ежедневното битие има своите ценни качества и е въпрос на осъзнаване. Нашата рубрика се казва «Предизвиквам те», и понеже ти си така човек, който изглежда, че не излиза от фитнеса, не знам, посещаваш ли го често? Не. Не, но така изглеждаш. Набързо ще ни направиш една лицева опора сега. Една лицева опора набързо? Една. Добре, само може би все пак да кажем за да. Самото представление. Давай. 26-ти, 27-ми са премиерите, следващите дати са на 5-ти и мисля, че на 19-ти октомври. Заповядайте в Малък градски театър зад канала. Добре, лицеви опори. Лицеви опори сега вече. На една ръка? Както, на една ръка, за високо ниво. Ми давай. Еха, добре. Чудесно, перфектен си, благодаря ти. Оставяме те да репетираш, теб чакат. Благодаря, за нас беше удоволствие. Мерси. Аз мога без ръце. Ще се видим отново в понеделник. Ще говорим за райския газ в района на училищата, разпространението, употребата и влиянието върху учениците. Ще коментираме с експерти и младежи. А първият случай на холера у нас, както и за разните предизвикателства през този есенно-зимен сезон, ще обсъдим с вирусолога професор Радостина Александрова. Бъдете с нас веднага след новините в 15. Приятен уикенд!